Аз го гоня, то сближавам лека по лека, ми е фланг. Изтърва го. В една готова най-левия. Обръща към мене. Не ме играе, не ме вижда. Изгуби го. Майката да е, бе. Падна долу. Една долу ли? Аха, Слезна долу това. ти си близо до него. Пак го пона. 18 мили. За сега не ме играе, не ме вижда. Явно тебе те играе. Някой за тебе има ли да те играе? Не, Добре. сближаваш ме те го Сближавам, гре. сближавам. Кораба ме грее. Изгуби го, майката му да се. Аре бе. 10 мили съм от моя, сближаване 220. 11 мили на 290 сближение. Бягах, връща. Опа, чакай, другия идва. Пешко, Другия идва. заключва и другия. Другия космонавт. На 39. Заключваме. Фокстрил 16 мили, обръщам. Да. Пусна ми. Бягай. Две ракети ми пусна този гад. А и другия? То го гоних, идвам. И го уби ПВО-то. Мамка ти да е, бе, глупак. На газа са ми. Единия го убих. Браво. Да, но то къде ти е на газа съм много далече, аз съм на 40 мили от тебе. Следи долу по планините, нещо се крие там. Няма планини пред мене. Фак. Тук отляво има планини. Това го ми на 42 мили, при възможност ще му пусна. Колко да го обърнеш. Чакай, стой, че ми лаги. Изгуби ме. Добре. Пускаме една от 40 мили, бате, да го... Пусна го аз. Тук съзнах ниско. Не, на дата линката гони, ама дали те вижда вече е друг въпрос. Виждаме и... 42 секунди до активация на ракетата, мамка. Нищо. Чай тук да се скрием за някакъв баир. Днеска много до мене това. 30 секунди. Лост. Че го хардлокна. Ама аз тук се No. убих. Пускам още една от 18 ми. Той е наш фар, Пешко. Добре. Пускам му. Бягай. Гръмнане, майка ти, тя го догони. Мама ти де, буклук гаден. Догони ме. Бърз беше, бе, човек. Как